съвременната психология състоянието на потока е изследвано десетилетия наред. То се случва, когато егото ни се разтвори, времето сякаш изчезне, а вие сте толкова дълбоко фокусирани в това, което правите, че изпитвате чист екстаз от самия процес. Но това, което класическата наука пропуска, е, че вътрешният поток има нужда от външен космически проводник. Когато вашият вътрешен фокус съвпадне с правилната планетарна честота в дадения час, вие спирате да се борите с живота. Вие вече не гребете срещу течението с огромни усилия, които изтощават ума и тялото ви. Вместо това, вие разпъвате платната и се оставяте на вятъра. Това е състоянието, в което успешни бизнеси се изграждат за броени седмици, творчески шедьоври се пишат за една нощ, а правилните хора и партньори се появяват в живота ви сякаш по перфектно написан сценарий. Много хора прекарват целия си живот в постоянна битка и стрес, защото вярват, че успехът изисква само денонощен, тежък труд и лишения, но стресът единствено понижава личните ви вибрации. Той ви заключва в ниските честоти, където виждате само проблеми и препятствия. Astrix Precision Timing е вашият дигитален ключ за съзнателно влизане в това състояние всеки ден. Спрете да се борите с живота и започнете да се носите по вълната му.